Здравейте! Ние от Hosaplice бихме искали да ви представим един много добър продукт за дезинфекция на ръце и кожа, който може да се използва в доста отрасли, въпреки че точното му предназначение е за хирургична дезинфекция на ръце и кожа, но практиката показва, че той може да се използва много добре в хранително-вкусовата промишленост, офиси, фитнеси, спа центрове, хотели, заведения, училища, болници и детски градини. Биоцидът е с бактерицидно действие, включително туберкулоцидно, вирусовоцидно, като там обхваща ХИВ, херпес тип 1 и 2, ротавирус и други. Разбира се, и фунгицидно действие. Като областта на приложение са хирургична дезинфекция на ръце, хигиена и дезинфекция на ръце, медицински манипулации, дезинфекция на кожа преди медицински манипулации. Продължителността на втриване и повтарянето на процедурата се определя от това, от какво искаме да се предпазим. Най-масовата позната дезинфекция е от бактерии и фунги, като там почти всички биоциди се използват по един и същи начин, а именно от 2 до 3 мл от биоцидът се втриват в продължение на 30 до 60 секунди в ръцете, но когато искаме по-добра дезинфекция, например при хирургична дезинфекция, когато трябва да се предпазим от бактерии, фунги и вируси, производителят дава, че не по-малко от 3 мл от биоцида трябва да се втриват в ръцете в продължение на 150 секунди. И тази процедура трябва да се повтори след изсъхването на ръцете отново. Тогава 100% сме сигурни, че сме се дезинфекцирали правилно и сме защитени. Очаквайте скоро и други разяснения относно дезинфекцията на хора и всички видове повърхности. Ние от Hosaplice ви желаем да сте здрави!